Не, разкажи ми просто една проба. Лили Иванова идва на проба. Всички как протича процеса? Обикновено всички проби, които правихме, бяха в късните часове, след 11 часа, 12 часа, след полунощ. Чувала съм от теб, че ти си човекът, който също така прави, шие първият сценичен костюм на Кирил Маричков, който за жалост през миналата година си отиде от този свят. Какъв беше този костюм? Преди известно време, всъщност аз си дадох сметка, че първият човек, на който аз съм ушил якия лек му връст, е Кирил Маричков. В тези години към модната индустрия, може би към момичетата, манекенките от различните агенции, проявяват интерес, така да се изразя, и хора от андерграунда. Има ли си сблъсък с такива хора? Не съм имал негативен опит, но на няколко пъти станах свидетел на така доста неприятни сцени в ония период, в който групировките завладяха моделите. Какво искаха от вас групировките? Групировките искаха да окупират нашите бизнеси. Какво става с съвременната мода? Какви са тенденциите? Постепенно се наложи една тенденция. Държавите и културите започнаха да се обезличават. Ти би ли се върнал в България? Да, аз съм се замислил от доста време. Кой е въпросът, на който ти не можеш да намериш отговор? Аз не мога да намеря отговор на въпроса каква е моята истинска мисия в този живот. Здравейте! Гостът ми днес е ексклузивен. Той е един от най-успешните български дизайнери, който отдавна прави кариера в чужбина. Един от тези, които преобразяват модата през 1989 година. Шие за всички знаменитости, на първо място за Лили Иванова. Така се променя неговия живот, че той заживява в Южна Африка, в Малта, а от много дълго време е в Лондон. Изключително много се радвам да ви представя моя гост днес, Васил Петрийски. Васко, здравей! Здравей, Кристина! Благодаря за поканата и се радвам да бъда в твоята компания. Аз много се радвам, че за първи път от около 30 години ти е отпразнувано в годишните празници тук, за да имам аз възможността да те поканя и ти благодаря, че дойде, защото не си човек, който често дава интервюта. А освен това държа да кажа в началото, че се лаская, че нося твои тоалети и в момента съм със своя дреха и от личен опит твърдя, че твоите дрехи никога не остават незабелязани. Благодаря ти. Истината е, че моите дрехи не на всеки стоят така, както подобава, но твоята артистична натура винаги ме вдъхновява да ти подарявам неща, които смятам, че са отишли до правилния човек. Така е. След като си направихме взаимни комплименти, които бяха напълно заслужени, ти предлагам да върнем малко лентата на спомените. Искам да се върнем към времето непосредствено след 1989 година. Тогава, когато задуха вятърът на промяната, тогава, когато започна да се променя обществото, всички негови сфери, включително и модата. Тогава ти, заедно с свои колеги, създавате известната на времето фирма Ариес Уникати, изобщо дръзвате да разбиете клишетата в българската мода. Как се случваше това? Лесно ли беше? Разкажи ми малко за това време. Да, бяха много интересни, много динамични и времена, в които някакси всичко, което се случваше, беше изключително интересно поради простата причина, че живеехме в време на сивота. България беше едно място, където хората носеха само черни, сиви и кафяви дрехи. И за първи път ние си позволихме да разбиеме клишето на модата. И това ни направи доста популярни в света на изкуството и на музиката, на артистичния свят. Постепенно всички артистични личности и хората от така наречената естрада станаха наши клиенти за много кратък период от време.
И това ни направи част от много програми, телевизионни шоута. Телевизията беше основното място, откъдето хората можеха да почерпат информация. И така започна нашата кариера. Да. Аз споменах още, когато те представих, че ти си човекът, който в този период шие тоалети за Лили Иванова. Много ми е интересно да ми разкажеш как се запознавате, как си шил тоалетите, каква клиентка е, правили ли сте проби и какви дрехи е харесвала тогава тя. Да, разбира се, правехме задължително проби. Това, което всъщност остана в мене като отпечатък в моята бъдеща кариера от общуването ми с нея е нейният професионализъм и нейното постоянство, нещата да са направени по такъв начин, че крайният продукт и това, което би трябвало да се получи, да бъде най-доброто. Истината е, че в тези времена нямаше стилисти. Да. Всеки търсеше своя почерк и своя начин на визия със средствата, с които бяха достъпни за всички. Истината е, че през годините тя изгради своята си стилистика, както се казва в английския self-made. Това беше изключително трудно, но... Не, разкажи ми просто една проба. Лили Иванова идва на проба. Всички как протича процеса? Да, всички в България повечето хора знаят, че Лили Иванова, тя не е ранобудна птица. Да. Обикновено нейният ден започва от обяд с нейните задължения и с нейните ангажименти. И обикновено всички проби, които правихме, бяха в късните часове, след 11 часа, 12 часа, след полунощ. Аз смятам, че това, което направи ценно за мен е общуването с всички хора от така наречения шоу-бизнес, нали, такова понятие не съществуваше тогава. Може би е моя характер, моята търпеливост, до някаква степен моя професионализъм. И аз смятам, че общуването ми с хората основно било на база на приятелство. Да, това е за мен е енергията, начина по който хората, ти предразполагаш хората да те възприемат, ти дава възможност професионално да се изявиш по един или по друг начин. Аз имах шанса да имам привилегията, защото това е една привилегия. Тя е изключителен човек, изключителен. За съжаление, хората, които виждаме на екрана и в техните артистични изяви, е коренно различен от личния живот на хората. Така е. И между мен и всички тези известни хора никога не е имало бариера. Аз съм бил щастлив да общувам с всички по един много обикновен, много човешки начин и съм получил внимание, което ме оформило като личност. И когато се отвори за мен пътя да работя в чужбина, аз вече имах един опит и един стил на общуване с известни и с богати хора. Да. Любопитно е, чувала съм от теб, че ти си човекът, който също така прави, шие първият сценичен костюм на Кирил Маричков, който за жалост през миналата година си отиде от този свят. Какъв беше този костюм? Много странно се стекоха нещата в моя живот. Не знам как Бог поставя хората в пространството, но аз веднага след завършване на приложно изкуство в София започнах да се занимавам активно с мода. И тогава имах приятелка, съученичка от училище, която стана художник по костюмите в киноцентъра. И в това обкръжение на хора от света на киното, така се запознах с една дама, която беше също художник по костюмите, Майя Попова. Тя беше близък приятел със семейството на Кирил Маричков. И в един прекрасен ден аз правех дрехи за нея и тя каза: знаеш ли, те много харесват дрехите, които ти правиш, дали би могъл да направиш за него едно якие? И аз казах: да, разбира се, с удоволствие. И така, преди известно време, всъщност аз си дадох сметка, че
първият човек, защото аз съм работил основно с хората от музиката в България, рок музиката, естрадата, различните жанрове. Първият човек, на който аз съм ушил яки, лек му пръст е Кирил Маричков. Да. Васко, в тези години към модната индустрия, може би към момичетата, манекенките от различните агенции, проявяват интерес, така да се изразя, и хора от андерграунда. Да. Покрай твоята работа като дизайнер, има ли си сблъсък с такива хора? Да, аз не знам, по някакво стечение на обстоятелствата някакси не съм имал негативен опит, но на няколко пъти станах свидетел на така доста неприятни сцени в ония период, в който групировките завладяха моделите, когато за първи път момичета започнаха да работят в Милано. И имахме... Как точно ги завладяха? Не мога да кажа в подробности, но истината е, както всички знаят, красивите момичета обичат тези лоши момчета. И заради живота, който им осигуряват, начинът, по който им осигуряват дрехи, забавления. Нали, нормално е всички млади хора да искат да имат хубав живот. Дори сега на днешно време това вече се преминало всички граници. Но тогава по това време всяко едно красиво момиче искаше да се вози в луксозна кола, да се ползва с удобства, с скъпи дрехи. Тогава се беше отворил пазара за вносни дрехи също. И така аз започнах да шия на някои от тези момичета, които бяха приятели с балерини, с певици, с светския живот И някои от тях започнаха да водят техните приятели. Така аз започнах да шия костюми на някои от тези така наречени момчета, но ти започна и на тях да шиеш костюми? Да, аз шиех на тях, някои от тях. Ще споменеш ли имена или не? Аз шиех на Любчо Стоянов, не знам той доколко е останал популярен, не знам каква е съдбата му, той беше на ВИС-1, тогава ВИС-1 и ВИС-2 бяха двете групировки, които ние също така имахме магазин на улица на Патриарха. В момента, в който отворихме магазин, веднага трябваше да сложим стикер, който ни хранява. Нали, това бяха такива едни неща, които бяха задължителни, но никога не съм имал такъв агресивен, да са ми се случили някакви неща, да ме заплашва някой. Не знам, може би това е чисто поради моите личностни качества и начина, по който аз общувам с хората. Но най-фрапиращото нещо, което си спомням, ние вече бяхме женени с моята съпруга и тогава една от групировките извика всички дизайнери на сбирка в завод Витоша. Тя беше в 9-я месец. Ние, когато влезнахме в завод Витоша, всичко беше охранявано с бодигардове, с автомати. И това беше година? Говориме за 95-та година, например, ако не ме лъже паметта. Да. Беше доста стресиращо и така беше доста неприятно усещане. Някои от моите колеги бяха набити, бяха принудени. Защо? Какво искаха от вас групировките? Групировките искаха да окупират нашите бизнеси, да инвестират в тях и да станат тяхна собственост. Аз, например, това, което се случи с мене, така непрекъснато бях притесняван. Заповядай, ела на Златна ябълка на морето, да си починеш за един месец. Защото на повечето колегите, с които аз работих, нашите ателиета бяха в централната част на София, около Орлов мост, Асен Златаров, арт клуба, така известния на времето. И бяхме много близки, поддържахме перфектни отношения. Тогава имаше фестивали на модата, доста по-активна беше цялата дейност, свързана с модата. И тогава започнах да получавам покани, ела да си починеш, твоето студио има нужда от нови машини, тук трябва да се инвестира, да те преместим в по-голямо помещение, да назначим повече шивачки, да назначим повече персонал. И така това беше до последния ми разговор с един от тези въпросни, така наречени борци. Да. Беше вечерта преди да заминем за Южна Африка. Ние вече знаехме, че заминаваме за Южна Африка. Аз
нали, се опитвах да отказвам и да отклонявам поканите. Аз точно тук искам да се въркна. Тогава, когато и групировките правят опит да се намесят в случая в модния бизнес, тогава може би си казал, така предполагам, че това, което си представил като демокрация, свобода, равенство, братство, сигурно не е точно така, както си го представил, но как дойде поканата? Аз знам, но разкажи накратко поканата да заминеш за Южна Африка. Поканата за Южна Африка стана по един много естествен път. Аз бях вече доста популярен, имах много изяви, телевизионни, многогодишни програми. С Петко Радилов направихме първия филм, който изпрати нали, България като културен пакет. Из цяла България заснехме филм, с който най-известните български народни изпълнители, аз ги облякох с една от моите последни колекции. Аз на времето бях доста популярен с облекла, които бяха направени на базата на българския фолклор. Има такава колекция, която беше направена от Куприна, от Кинара. Да обърна внимание, че фолклорни елементи има и върху моята дреха. Да, специално направено. Това е една българска фирма, която ги помолих български традиционни шевици да бъдат направени в нова стилистика. Балкан фолк, те правят костюми за народни изпълнители от целия Балкански полуостров. И това е една моя голяма любов, защото аз съм отраснал в детството ми с моята баба, която ме научи да плета, да шия, да тъча и така аз от дете бях запознат с всички тези ръкоделия, които бяха доста провокативни, неестествени за момчета. Брат беше футболист. Аз стоях и с баба ми плетяхме чорапи. Нали? Това беше така доста шокиращо за всички. Баща ми много се ядосваше лека му пръст. Но по повод, нали, да не познавам разговор за Южна Африка, тогава моя клиентка и приятелка беше съпругата на българския посланник в Южна Африка. Той беше един млад, прекрасен български дипломат, който тя в един прекрасен ден каза: ние заминаваме, ние сме от новото демократично правителство, сме новите посланници в Южна Африка. И така Дора Мънчева е съпругата на въпросния дипломат и посланник в България. Тя каза: за 24 май, понеже България е една не толкова популярна държава, но сега сме нова демокрация, искаме да направим едно специално представяне, да поканим всички посолства от целия свят, всичките съпруги да бъдат поканени. Аз искам да представя България с твоите нови две колекции. Аз тогава имах нови две колекции, бях дизайнер на годината за авангардна и за официална мода. И така, по тяхна покана преди 24 май, аз заминах за 2 седмици за Южна Африка, където представих ревюто. Успехът беше фантастичен. Продадох по-голямата част от облеклата и предизвика голям интерес. И останахте там да живеете? Не останахме там да живеем. Аз се върнах в България и ние планирахме, бяхме направили огромен ремонт на нашата къща извън София, защото жена ми беше бременна. Нашата дъщеря Ивана беше родена, беше на 3 месеца и аз казах: ние заминаваме за Южна Африка. И всички бяха шокирани, казаха: вие си похарчихте всичките пари, за да построите къща, за да излезнете от София, нали? За да може това дете да расте сред природата. Аз казах: не, ние заминаваме за Южна Африка. И така ние на 25 септември 1996 година заминахме за Южна Африка. Там как ти тръгнаха нещата? Знам, че си имал бутици. Беше шокиращо, защото аз не говорих английски. Когато бях на 29 години, заминах в Южна Африка и това беше за мен един огромен шок, защото никога през живота си аз не съм искал, не съм си мечтал, не ми е минавал през ума да работя и да живея в чужбина. Аз имах перфектна кариера в България, аз бях обграден с всички звезди от музиката, от изкуството и имаше първите години на демокрацията в България бяха доста динамични, много частни фирми, много пари имаше, работехме, изкарахме пари, купони, този underground
лайфстайл в България беше изключително интересен. Беше страхотно. Имахме прекрасни години. Бяхме млади, бяхме популярни, вестници, списания, телевизия, снимки, ревюта. Много динамично беше. Но истината е, че когато заминахме в Южна Африка, аз за няколко месеца ходех на частни уроци по английски и не можех да кажа една дума, защото бях в шок. За мен това беше все едно потъваш във водата и се удавяш. Такова усещане получи. Но имахме голям късмет, защото наши приятели заминаха няколко месеца преди това, защото Южна Африка беше единствената държава, за която даваха визи. Да, така беше. И беше много странно. Ние, когато отидохме, да вече бяха настанили, познавахме се, направиха място, защото ние пристигнахме с бебе, те бяха млади, свободни, несемейни, ние бяхме единственици с хора с дете и започнаха нашия ужас. Това беше, но истината, че ние заминахме за Южна Африка от авантюра. Авантюризма в нашето семейство ни докара до ситуация, в която ние да живеем в 4 държави за периода, от който... Така или иначе там успяваш, правиш не лоша кариера в Южна Африка. Да, Южна Африка беше, това са били едни от най-хубавите години, преодоляхме езиковата бариера. Аз първо започнах да работя с партньор, с който започнахме да снабдяваме най-големите бутици в цяла Южна Африка с бутикови дрехи, създадохме колекции, започнахме да правим ревюта, сключихме договор с най-голямата фирма, която организираше Мис Южна Африка и те организираха едни много големи такива мероприятия, на които ние обличахме различните миски, награди. Беше много интересно, бяхме част от журито, но в един красив момент нашето партньорство се приключи, защото моят партньор започна да се занимава с внасяне на текстил, на плодове. Ние продължихме да се занимаваме с мода и така решихме да отворим нашия пръв бутик. Имахме вече финансовата възможност и отворихме нашия първ магазин. Направихме нашия първ бутик. Започна да работи изключително успешно, изключително бързо и това ни създаде възможност да почваме да акумулираме пари. След това отворихме втори, след това отворихме трети и през всъщност 2008 година и 2009 отворихме нашия бутик, който беше в най-скъпата част на Йоханесбург, където преди световното първенство по футбол 2010 година отвориха архитектурен проект на годината. Беше един шопинг мол, в който беше всичко супер луксозно. Ние имахме магазин и изведнъж кризата удари. Всички магазини затвориха. И започна един процес на... Ние продавахме един от магазините, за да може да спасим ситуацията, но нещата започнаха да отиват надолу. Това беше нещо, което беше невъзможно да се предотврати. Междувременно ние имахме този луксозен начин на живот. Живеехме в огромна къща, басейн, градинари, персонал, коли, скъпи почивки. Пътувахме по острови Африка, изключително екзотична дестинация. Имахме този прекрасен свят, но живота е едно училище. Банката взе колите, взе къщата и жена ми беше хайджаквана с пистолет в главата на обяд, когато отиваше да вземе след от училище. И ние тогава беше бременна. Оказва се, че след 12 години пауза ще имаме второ дете. И аз казах на жена ми, аз нямам друг избор, освен да се самоубия. Ние сме без пари, без нищо, след толкова години в Африка, без родини, без близки. Аз не мога да си позволя семейството да не стане жертва на престъпност и на... това, ако се случи нещо на семейството ми, за какво ми е всичко. И така събрахме сили, с всички пари, които имахме останали, натоварихме един контейнер, подарихме всичко на всичките ни приятели, които имахме в Южна Африка, защото когато живееш в къща с градина и с 4 спални, огромна, ние взехме най-необходимото, нашата работилница, и по някакво глупаво стечение на обстоятелствата, заради английски език, решихме да отидем в Малта. Не ме питай как, не ме питай защо, английския и
Малка е държава, в която няма престъпност. Водил ви отново да авантюристичния дух и най-вероятно това което съжаление... казваш. И Малта също е интересен период в твоя живот, но целият ти живот е толкова интересен, че времето не ни стига. Така или иначе, след Малта ти се озоваваш в Лондон, където съм била и в твоето ателие. Работиш в момента за скъпи клиенти, които конкретни поръчки имат към теб. Кажи ми сега, как ти върви бизнеса в Лондон? И тук и да вмъкнем един въпрос. Какво става с съвременната мода? Харесва ли ти това, което се случва в нея? Какви са тенденциите? Има огромна промяна не само в модата, в цялата световна култура. Менталитета, в всичко. Това се случва след 2000-та година, когато нашата планета минава под знака на Водолея и това променя цялата енергия. Хората стават по-духовни, стават защото тази материална култура, която създава глобализацията, хората започнаха да пътуват. Постепенно се наложи една тенденция. Държавите и културите започнаха да се обезличават. И това, заради глобализма, монополизма настана навсякъде, хранителни вериги, модни компании, всичко започна да става под шапката на едни групи, корпорации, които започнаха да превръщат всичко в бизнес. И това по някакъв начин се отрази изключително пагубно на много марки, банкротираха, много малки бизнеси затвориха. Глобализацията уби средния и малкия бизнес. И това се отрази доста така негативно. Аз, когато ние се преместихме в Лондон, бях много по някакъв начин съм късметлия, защото всички казваха, няма работа, трябва да си направиш CV. Аз никога не съм си мислил да си търся работа, защото ние винаги сме работили за себе си. Ние сме били собственици, имали сме собствени бизнеси, опитвали сме се да оцеляваме в трудните и в добрите моменти, единствено и само на базата на нашите усилия, на моите и на моята съпруга, с помощта на персонал. В Южна Африка имахме персонал, който работеше за нас, ателие, магазини, но когато пристигнахме в Лондон, ние чакахме отново поредния контейнер да пристигне и това отне доста дълго време. И аз казах на моята съпруга, вече бяхме с 2 деца. Нашия син беше на 5 години, дъщеря ми беше на 18 години. И така не пристигнахме в Англия с достатъчно голямо количество пари, за да може да си позволиме да... защото Англия е изключително скъпа държава. Лондон, когато ние отидохме да живеем в Англия, аз казах, в Лондон ще живея в централната част на Лондон. Аз няма да живея в зона 10, защото Лондон е от 1 до 10-та зона. Да. И идеята да живеем в Лондон е заради нашата професия. Когато се занимаваш с мода, ти трябва да имаш студио и място, където да е удобно за хората, които ще бъдат твоите бъдещи клиенти. Ние нямахме идея къде ще бъде нашето студио. Бяхме в процес, в който търсехме. Първо си намерихме жилище в Бърманзи, така наречения квартал в Лондон, който е в близост до Тауър Бридж, който е една от най-големите забележителности. Бърманзи е един много модерен, млад квартал, за съжаление стана изключително скъп. И в последствие там намерихме и нашето студио, което е на 5 минути от Тауър Бридж. Ти си била в моето студио, а то е в една стара, такава много специална сграда. Това е била, където е започнала индустриализацията на Англия. И тя е запазена, собственик и тя е превърната в студия и в офиси. Така и така се случи, но аз имах шанса да почна да работя. Всъщност направих си CV. Не знам как човек си прави CV, когато не си работил за никой. И създаваш някакво си. И всичките мои приятели казаха, това е някаква лудост, ти си почти на 48-50 години, всички се оплакват, ходят на 100 интервюта, не могат да си намерят работа, няма работа. Аз си направих CV, което го изпратих на 5 места. На 5 места отидох на интервю и 5 места ми предложиха работа. Което беше много интересно и много важно за мен, за да разбера аз къде се помествам в пространството, защото
всеки може да си напише каквото иска в неговото CV. Може да е работил където никой не може да разбере всъщност какви са твоите качества. Няма значение, че си работил за Том Форд или, нали, да не споменавам марки. Нали, защото много хора работят в най-различни. Примерно Vivienne Westwood е доста популярна, доста българи са работили за нея. Въобще, понеже има хора от цял свят навсякъде. Да. И така, всъщност аз се оказах в една такава ситуация, в която започнах в началото първо да работя с 5 най-добри студия в Англия, които основно шият неща за богати клиенти и същевременно правят, когато дойде седмицата на модата, когато дизайнерите са назад с колекцията си, ползват тези студия, което беше за мен невероятна възможност да видя качеството, нивото, стилистиката, защото английската мода има специфична стилистика. Англия е една държава, която е доста интересна и в модата, британската мода, италианската мода, френската и американската мода са основните стилове в световната мода, но през последните 20 години британската мода придоби изключителна сила, не само в модата, музиката също, британската музика, ти знаеш много добре, тя е с традиции, но британската мода направи голямата революция, която започна с Vivienne Westwood, с Александър Макуин. Нали, това станаха едни имена, Джон Галиано до ден днешен, нали? За съжаление, Vivienne Westwood почина, Джон Галиано все още тази година, миналата година всъщност, направи колекция, която направи невероятен фурор в световен мащаб с стилистиката, с неговия артистизъм. И така на мен това ми се случи. Аз станах част от едно нещо и разбрах къде е моето място. Да, така е. И имах шанса да работя за тази френска компания, която трябваше да работя 3 месеца, 6 месеца ми удължи. Принуждаваха ме да остана година и половина, но ние междувременно, моята съпруга бяхме отворили нашото студио, тя работеше там. И аз нямах избор, казах на моята шефка, от самото начало, аз ти казах, че ще дойда да помогна, защото те бяха фирма, която се нуждаеха от специфични неща да бъдат направени. И така аз се върнах обратно в нашото студио и постепенно започнахме да създаваме нашата клиентела и направихме нашето първо ревю в The Gherkin. Това е така наречената краставица, която в България е известна. Тя е такава архитектурна постройка в Ситито, в Лондон, в тази част на града. И така се почна нашата кариера в Англия. Самостоятелна вече кариера в Англия. Да, беше много странно, защото аз винаги съм имал много различно разбиране за Англия и за английската мода, поради проста причина, че хората говорят с едно страхопочитание и на мен винаги ми е създавано едно такова отношение, че всъщност там е непробиваемо, конкуренцията е много голяма, много е скъпо, но ние сме факт 10 години в Англия. Най-добрия, феноменален, фантастичен, Божи стор. Говоря за Samsung Experience Store. Иконата на МОМ. Специално за Фолда, Таба, Бъца, Флипа, Трепни. Пак казвам, най-доброто място, откъдето да си купиш и поддържаш твоите Samsung устройства. Твоят Божи фон. Samsung Experience Store, Paradise, Ring, Сердика, Дамол. Какво чакаш? Айде! Аз ти си доказателство, да, разбира се, че е трудно, да, разбира се, че не се пробива лесно, но аз продължавам да твърдя, че талантът винаги и упоритостта, и усилията, защото те много се подценяват да са важни, помагат и дават резултат. Но аз искам сега малко да сменя темата, защото с теб си говорихме тези дни и ти ми разказа за една любопитна тенденция, която мисля, че ще бъде интересно да дискутираме. Каза ми, че много млади, успешни българи, образовани, които живеят в Англия, които живеят в Лондон, напоследък са обзети от едно желание да се върнат в България. Нещата в България не са цветущи, в никакъв случай те в цял свят са доста разкладени. Как си обясняваш ти това тяхно желание да се върнат в България? Не знам, търся някакво, опитвам се да разбера каква е причината, защото аз го наблюдавам и по себе си. Когато човек преминава
през различни опитности. Защото ние сме преминали през един период, България е една държава, в която премина един доста дълъг период на промяна и някакси промяната не се случи. И благодарение на кризата, която се създаде след демокрация, така наречената демокрация в България, голям процент от хора заминаха за чужбина и започнаха да работят в други държави и вече са минали толкова много години, че вече техните деца са образовани, вече са на по 20 и няколко години. Нали? Това е един дълъг период. И тези млади хора изведнъж са изправени пред дилемата дали да продължат кариерата си и живота си в Америка или в Англия или в Франция, защото има българи по цял свят, има големи колонии в Европа, например, най-голямата българска колония е в Англия. Има много хора в Англия. Много е странно. Аз винаги съм се опитвал да сравнявам българите като душевност, като култура с може ли да ги сравниш, да? Не могат да се сравнят. Аз смятам, че хората в България имат една много специфична, не знам каква е причината. Българите имат много високо самочувствие. Българите в чужбина имат изключително високо самочувствие. Голяма част, не си въобразявай, Кристина, че българите в чужбина ходят да мият тоалетните и да чистят. Някои ходят, други не. Сигурно има и такива, но аз мога да ти кажа, че дори хора, които се занимават с това да работят в сферата на обслужване, защото всички сме в сферата на обслужване, да, също работят в сферата, независимо на какво ниво. Тези хора са изключително уважавани, изключително добре заплатени навсякъде и са изключително дисциплинирани, което те не показват тези качества в България. И въпросът ми е защо? Защото тези там има правила, които трябва да се спазват и ако се нарушат правилата е проблем. Но аз мисля, че... Но защо тези хора не остават там? Защо тези хора... Ти знаеш ли, че процента на пари, които влизат от българите в чужбина в България е огромен? Знам. Защото всеки един българин, който всяка една стотинка, който прави много от тях инвестират, имат жилища, имат коли, имат удобства в държавите, в които живеят. Но масово парите, които българите изкарват, купуват къщи, купуват имоти, започват да създават бизнеси. Когато сега света се промени и хората могат на един компютър да извършват тяхната работа, защото IT специалистите българските са изключително известни в цял свят. Те не се нуждаят да бъдат в Лондон, за да бъдат брокери в банковата система и да... Разбрах. Ти искаш да ми кажеш, че това са високо образовани хора, които могат да работят навсякъде. А защо избират да дойдат в България, е моя въпрос. Отново нямаме отговор. Не знам, аз го виждам в децата. Да не би там да има много скъпо, но това са не, това не може да е скъпо, защото в България, в чужбина, доста от българите живеят в доста висок стандарт. Аз като пример мога да кажа, сега ние не общуваме много с българи поради проста причина, че живеем в много скъпа централна част на Лондон и регулярно се срещаме и се виждаме по празници с хора от българското общество, които се събират, те редовно се събират, но те са примерно в 5, в 6, в 9, в 8 зона и за нас от централен Лондон да отидем до 9 зона, например, си един ден пътешествие, ние трябва да останем с преспиване. Слава Богу, имаме приятели, които имат прекрасни къщи, които живеят, имат прекрасни градини, които са изключително, сме близки, обичаме се. Кристина, децата на българите в чужбина са изключително възпитани. Аз не знам как тук хората разказват в моловете някакви хулигани. Да, имаше такива случаи. Да, има такива деца и хора навсякъде по цял свят. Но аз искам да ти кажа, че децата на българите са изключително възпитани, изключително възпитани в дух на родолюбие. Спазват традициите, Гергьовден, Коледа, сега аз заминах за Нова година, се събираха всички. Това са едни невероятно възпитани, невероятно еродирани, независимо дали са от София, дали са от Бургас, дали са от Варна. Хората вече са на друго ниво. Надявам се да е така, макар че си мисля, че ти се движиш в кръгове, в които... Не смятам, не, напротив, нашите приятели не са, нали сега имаме, разбира се, страшно много българи, които са на изключително високи позиции
източници. България не отделя много внимание да покани хора, които са от професии, които те са на такива позиции в Англия. Например, в Англия, в Южна Африка, едни от най-добрите лекари в Южна Африка са българи, са много известни. Навсякъде във Франция. Във Франция има огромна интелектуална група от хора, която от години, ти знаеш, все пак по комунистическо време имаше хора, които напуснаха България, да не говорим такива художници като Кристо, хора, които... Съгласен съм, че има такива хора и ти очертаваш една такава картина, но аз не мога да отрека, че има и другия тип хора. Има такъв тип хора навсякъде информация за скандали, за мен е най-странното нещо, което аз наблюдавам за последните 5 години. Има огромна вълна от хора, които се връщат в България. Родителите, например, остават да живеят в Америка. А децата им се връщат тук, защото на тях им липсва природата, липсва им храната, липсват им традициите, липсва им човешкия контакт. Българи са изключително интересни като природа. Да, през годините хората станаха по-затворени, не си ходят много на гости. Едно време спомням, че къщи бяха отворени, ходиш с съседите, поливаш им цветята, докато са на море, влизаш си, излизаш си, трябва ти захар, апартаментът им е отключен. Това се промени, защото имаше престъпност след годините на промяна, хората се отчуждиха, но въпреки това в България ти много добре знаеш, че има определени общества от хора, които си общуват, те коментират политическата ситуация, коментират техните интереси. Хората, българите, имат изключително широки интереси. Огромен спектър на интереси и не са безразлични. Не са безразлични. Аз да те попитам, ти би ли се върнал в България? Да, аз съм се замислил доста време и скоро си говорихме с моята съпруга, защото тя ми казва, ти си винаги толкова критичен, непрекъснато ти дразни какви дупки има по улиците, колко е кално, колко е мръсно, как пушат навсякъде, защото в западния свят хората живеят в една полицейска държава. Всичко е 100-200 паунда глоба. Всяко едно движение ти си като... В това отношение сме по-добре, да. Не, аз мога да кажа, да дам един пример, например, защото моята дъщеря е женена за французин. Аз скоро разбрах, че семейството на моя зет идват на почивка почти всяка година в България. Ами явно не си общувате много с те бяха много изненадани, че аз не знам, защото преди 2 години ние с родителите на моя зет, неговата сестра, той има брат и сестра, бяхме на морето, бяхме в планината, облихме България и изведнъж миналата година преди декември месец неговата майка дойде да им помага с децата, нали? Защото ние им помагаме, те идват им плат, те са вече пенсионери, по-възрастни са от нас. И тя ми казва, ние трябва да дойдем да посетим майката и да видим какво прави. И аз казвам, какво? Ние, вика, с моята сестра, с моята братовчетка, наемаме 3 коли и заминаваме за България. Ти не знаеш ли, вика, те непрекъснато ходят в България на почивка от години наред. И аз такъв леко в шок, нали? Казвам, защо в България, нали? Хората ходят в Южна Франция, ходят в Испания, ходят на острови. Те казват, не, за европейците отдавна тези екзотични, изкусени пластмасови почивки, хората вече не търсят, хората искат да имат допир с природата, искат да видят разнообразие. България е една държава, която дава такова широко разнообразие на малка територия, може да посетиш планини, може да идваш през зимата на ски, защото ходенето на ски в Франция в Швейцария не може да се сравни с да отидеш в Банско. Банско е пълно с такова огромно английско комюнити има в България. Да. Така е, Васко, обаче нещата в България в политически план, икономически също не бих казала, че са цветущи. Аз не знам ти доколко се интересуваш и следиш, но смяташ ли, че ако примерно се върнеш тук със своето семейство, ще се чувстваш добре в този политически хаос, който не е само в България, между другото? Трябва да благодаря на българските политици. Нали, благодаря ви. Много ви благодаря, че ни изгоните от държавата и давахте възможност на децата ни да завършат качествено образование. Давахте ни възможността да минем през 9-те кръга на ада и продължаваме да носим пари в хазната на България. Нали? Но истината е такава, че България всеки се спасява поединично. Това е истината. От край време е така. Това е истината. Резултатите от последните избори
Ами ето резултатът от изборите в Америка. Няма лидери в България. Всички тези хора, които виждаме лицата им непрекъснато по телевизията, те нямат нищо общо с политиката, те са бизнесмени. Политиката в България и по света е бизнес. Но в България политиката до такава степен се е превърнала в бизнес и лични интереси, че хората са отвратени. Хората не са глупави. Това няма ни да те дразни, ако решиш да се върнеш. Ами не, аз много се промених, защото така след локдауна промених отношението си към света и хората се отвориха много за духовното. Хората не ги интересува света, хората се обърнаха навътре в себе си. И от това, което виждам аз всеки път, когато си идвам в България, отивам на едни вили, на едни къщи, хората реставрирали едни български съдове, едни български неща. Хората си дадоха сметка, че България има много качествени неща, които ние сме подценявали, които за нас са били селски, Ние не сме държава, в която ние сме имали крале и царе, ние сме били 500 години по турско робство. Да, така е. И обаче българин има един невероятен инстинкт за оцеляване. И никой не може да те накара ти да станеш жертва на нещо, защото твоето семейство е на първо място и всеки си е направил буркани и зимнина в мазето и всеки си е намерил начин да увеличат хляба, защото това, което стана в Франция, когато дойде Френската революция и главите на френските, на Мария Антуанет и нейния съпруг бяха отрязани заради това изказване да ядат пасти. И сега така ми прави впечатление, че първите дни на новата година в България се увеличава хляба. Хляба има изключително символичен характер в България. И това на обикновените хора, когато им увеличаваш хляба, надявам се да не се отворят някакви такива едни революционни настроения, защото нещата са преминали границата. Съгласна съм. Аз съм съгласна също така, че българите винаги оцеляват, но ми се иска те не да оцеляват, а да живеят истински, дори не да съществуват, а да живеят. Но искам да те попитам, в какво според теб е смисълът на живота? За мен смисълът на живота е ние да можем да пренесеме тази безкрайно ценна генетична информация, която носим. Аз мисля, че българите са носители на една генетика, която тя е изиграла огромна роля в световен мащаб. Това е така, но в по-личен план. Защото човек има по-добра представа за щастието от пренасенето на генетичен материал. Не знам. Аз мисля, че семейството е изключително важно в България. Семейните празници. В България, когато хората, независимо какво се случва, ти виждаш за Коледа, на Великден, по празници, семейството е мястото, където човек може да намери по някакъв начин най-важните стойности в живота. Защото всеки може да направи кариера, но за голяма част от хората, ето вижте сега как има разединение, хората са разведени, разделени, но аз това, което виждам от моя личен опит, моя живот и това, което аз съм получил в живота ми е била на базата първо на домашно възпитание. В България хората не трябва да чакат да ги образова училището или който да било. Семейството е основният фактор. Така е. Така, когато наблюдаваш майка си, когато наблюдаваш баща си, когато дете научават на труд, когато в България хората са изключително образовани. В България хората задължително децата им. Аз не съм виждал друго място, където толкова много родители да карат децата им да ходят на частни уроци и да правят толкова домашни. Моя син никога не е правил домашни. В английската система, моите деца са учили в английска система казва така. Децата трябва да им се ангажира вниманието до толкова, доколкото те могат да поемат, защото после им става скучно. И това, което трябва да научат, да го научат в училище. Неговата работа не е да учи вкъщи. В България всички правят домашни до посиняване. Това е така, макар че аз тук мога да ти опонирам. Смятам, че нивото на образование в България е добро, но доста е понижено, доста е паднало. За съжаление, хората не четат, младите не четат. Да, вярно, че живее в дигитален свят, но така, пак има много умни, интелигентни и будни деца. Кой е въпросът, на който ти не можеш да намериш отговор? Аз не мога да намеря отговор,
На въпроса каква е моята истинска мисия в този живот. Аз полагам много усилия, Не мога да разбера, Кристина, наистина за мен това е загадка. Ето аз, например, разбирам, че съм създал семейство, че имам продължение, виждам бъдещето в лицето на моите деца. И всеки ден, аз смятам, че човек трябва да бъде един търсач. Всеки ден. Знаеш колко е странно през годините, аз си говори с много други хора, как на човек му се променят приоритетите. Когато си млад, искаш да си преуспял, да си известен, или да имаш пари, или да имаш признание, или да имаш уважение, но стигаш до един момент, в който виждаш, че това не ти дава нищо. И започваш тази огромна вълна на това хората се обръщат към духовното. Аз мисля, че в България хората са доста духовни и това по някакъв начин ги прави много по-специални, прави ги много по-човечни, защото виждаш, сега живеем в време, в което всички са известни, всички са богове, всички са във всички сфери се изявяват. Социалните мрежи дадох възможност всички да са актьори, да са танцори, да са личности, но смятам, че личностите на качества на хората могат да бъдат стойностни само когато ние носим любов в сърцето си. Мисля, че хората в България трябва да не забравят да имат страх от Бога, защото няма ненаказано. Така природа, така е създадена, когато се създаде вакуум и когато ти се опитваш да откраднеш нещо, по най-болезния начин ти се връща и започват хората все повече да... Аз мисля, че хората в България и в света станаха по-съзнателни. Имат съзнателно отношение към нещата, към постъпките си, към изказа си. Това, което мислиш, това, което казваш и това, което правиш, това е истинската хармония, този триъгълник. Човек, така, защото но едно е да казваш едно нещо, пък после си правиш каквото си искаш, или да се мислиш някакви гадни неща за хората, а пък при тях, това нещо нарушава твоята цялостност. Това е така, но аз мисля, че все повече хора губят смисъла, губят посоката. Не е така, не случайно има толкова че... проблеми с менталното здраве, не случайно всички ходят на психолози и психоаналитици и не могат да открият себе си. Защо хората да търсят себе си? Защото искат да им живеят. Значи истината е човек да намери хармония и баланс. Този баланс ти не го намираш. Хората търсят бърза формула. Болеме крака, взимам едно хапче. Не може да стане. Ние сме енергия. Ние сме енергия, която присъства в пространството и ние имаме една опаковка, която, когато е нарушена с нашите действия и с нашите... Човек трябва да търси чистота в отношенията с хората си, чистота с себе си. Всеки ден да си задаваш въпроси, да се самонаблюдаваш, защото е много трудно, когато си под влияние на емоциите, да обидиш някой. Да се научат хората в България да не се обиждат лесно. Хората много лесно се обиждат, много се засягат, натоварват се с една енергия. Защо не се обижда толкова лесно? Защо? Той те обижда, но ти не му... На теория е лесно да се каже, но това е нещо, което човек трябва да работи всеки ден върху себе си. Съзнателният човек трябва да работи всеки ден върху себе си. Човек трябва да се изгражда. Ние сме на този свят тук, за да преминаваме през трудности, защото ние по този начин се изкачваме на по-високо енергийно ниво, както ти ми каза в предварителния разговор. Не смяташ, че живота ни продължава след смъртта, но смисленото нещо в човека е нашата душа. Какво е човека без душата? Така е, но аз твърдя, че хората, които живеят по този начин, по който ти го описа, не са чак толкова много, колкото мислиш ти. Но това е мое мнение, няма значение. Накрая искам да те помоля самият ти да се опишеш, но накратко. Само с 2 или най-много 3 изречения. Ами не знам как бих могъл да се опиша. Аз... Смятам, че ние носим в себе си няколко личности. Това, което виждам в себе си, че в различни ситуации аз съм различен и се опитвам да стана едно цяло, което е много трудно. Много абстрактно се описа, аз бих те описала по-кратко. Васил Петрийски е един от най-успешните български дизайнери, много интелигентен, обърнат към духовното, с реална кариера в чужбина.
Много ти благодаря за този разговор и се надявам следващия път да се видим, да бъде по-скоро времето, когато се видим следващия път. Благодаря ти, надявам се това интервю и моето отношение към света да бъде полезно за хората, които ще го гледат. Защото единственият начин, по който ние можем да направим света по-добър, е да се вслушаме едни в други и да се ползваме от съветите на други, защото всеки един от нас има опит, който е несравним с другите и това ни дава по-трезва и ясна отправна точка в живота, защото аз вярвам в доброто и смятам, че ние трябва да се движиме и да помагаме света да стане по-добър. Съгласна съм с теб. Дано светът стане по-добър. Дано, амин. Да, амин. Благодаря ти. И аз ти благодаря.